Добро утро с първите за деня новини. Рекордни данни на положителни проби от началото на пандемията. 9996 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Над 22% положителни проби от направените над 44700 теста. Най-много нови случаи има в София, над 2700. Следват Благоевград с 907 и Пловдив с 737. 161 са починалите за последните 24 часа, като над 92 на 100 от тях не са били имунизирани. 829 са новите пациенти с COVID в болници, като 541 от тях са в интензивни отделения. Активни са вече над 160700 случая в страната. Като излекувани са отчетени 551 души. Поставените дози ваксина в понеделник са малко над 13700. Венцислав Ангелов, известен като Венци Чикагото, е задържан от полицията за 24 часа. Това научи по света и у нас. Причината – сбиването му с личен лекар в Русенското ново село. Очаква се прокуратурата да реши дали да му повдигне обвинение. Вчера беше разпространено видео във Фейсбук, в което се вижда бурен спор и агресия в лекарски кабинет. Поводът за скандала е поставена ваксина, след която по думите на Ангелов имало трагични последици. Вижда се бурен спор, окървавен лекар и самият Ангелов, който е превързан от медицинска сестра. Пред БНТ той заяви, че сам е извикал полицията. Пред медиите доктор Ивайло Иванов ще говори след консултация с адвокатите си. След случая от Българския лекарски съюз настояват за незабавни действия от страна на прокуратурата заради упражнената вербална и физическа агресия срещу лекаря. Остави го! Вижте какво става! Вижте го, доктора! Премиерът Кирил Петков заминава на официално посещение в Република Северна Македония. В югозападната ни съседка той ще се срещне с министър-председателя Димитър Ковачевски, президента Стево Пендаровски, председателя на парламента и лидера на опозиционната ВМРО ДПМН и организации на македонските българи. Визитата идва ден след като новото правителство в Скопие се закле и на фона на обявените намерения от двете страни за възстановяване на доверието между тях. Очаква се да бъдат договорени нови работни групи, едно от изискванията на договора за приятелство и добросъседство от 2017 година. В Страсбург европейските депутати избират днес председател на Европарламента. Снощи пленарната сесия на институцията беше открита с възпоменателна церемония в памет на председателя на Европейския парламент Давид Сасоли, който почина преди седмица, почти в края на своя мандат. Очаква се новият председател да бъде малтийският евродепутат от ЕНП Роберта Мецола. Заради ситуацията с COVID, за първи път евродепутатите ще могат да гласуват за председател и дистанционно. За да бъде избран наследникът на Сасоли, трябва да получи абсолютно мнозинство 50 на 100 плюс 1 от действителните гласове в тайно гласуване. Ако бъде избрана за председател, Мецола ще е третата жена в историята, която оглавява Европейския парламент. И за финал някои ограничения по пътищата. Катастрофа ограничава временно движението в двете посоки по пътя София-Гюешево в района на отбивката за Скриняно. Обходният маршрут за леки коли е през Кюстендил, а камионите изчакват на място. Това съобщават от пътната агенция. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващите новини са в 7. Днес е Атанасов ден и според народните вярвания от днес си отива зимата. Честито на имениците. А какво време ни очаква, освен вятър и сняг днес, ще ни каже Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро, да, вятър все още ще има, особено в Дунавската равнина и на места в Горно-Тракийската низина, но пък съвсем слаб сняг ще прехвърча и то в сутрешните часове в източната част от страната. Подробностите вижте сега.